Славия стартира с победа пролетния дял и ще успеете ли да продължите така и занапред, да запазите добрата серия, в която се намира отбор? Ще се опитаме да го направим. Всеки матч играем за победа, независимо с кой играем и играем за трите точки. Не е важно с каква игра играем, в смисъл в началото може да не се получава с добра игра, но крайният резултат е победата. Сега предстои домакинство с Миньор. Есента не успяхте да ги победите пак по стечение на обстоятелствата на този стадион. Ще успеете ли да поправите, така да се каже, тази грешка? Да се надяваме, че накрая ще се зарадваме с победа. Ще направим всичко възможно. Най-важно е да се раздадем до край, както в предния матч. И така и във всеки матч. Това е най-важното и да се надяваме, че победим. След този матч предстои много тежка серия. Какво очакваш от тези матчове с Левски, Литекс, Лудогорец, Черноморец? Това са най-хубавите матчове от първенството. Очаквам, разбира се, победа във всеки един матч. И с една добра игра. Това ще е най-добре за целия отбор. А на кой пост се чувстваш най-добре, тъй като и през есента и сега играеш на различни постове, и като опорен халф, и като бек? Къде ти е най-добре на терена? За мен не е толкова важно. Важното е да помогна на отбора с каквото мога. Ако съм полезен на дадена позиция, няма проблем. Опитвам да се справям. Дали не е добре това или е добре, това ще прецени треньора и той ми казва, примерно, ако нещо не е както трябва, той ми казва как да го направи. Се надявам, че се справям добре на всяка една позиция, която играя. А кой очакваш да бъде най-тежкият матч за отбора през пролетта, нали, от 14-те оставащи? Всеки матч е всеки за себе си, нормално, в смисъл няма тежки матчове, всеки един матч е тежък, не е точно определен. Какво ще пожелаеш на феновете на отбора за предстоящия пролетен шампионат? Пожелаваме да са живи и здрави, да подкрепят отбора и да се надяваме, че ги зарадваме с победи. Мерси.